И здравейте всички, аз съм Ръфа на Макси Плей. Е приятелят ми Борис. Здравейте, днес ще снимаме Call of Duty. Да, същото, бърках се. Аз имам бързука. И трябва да убиваме другите хора. Ела да видиш. Да, те сигурно знаят. О, снайперче. Опа! Стреляй го! Мамо! Ауч! Башкеле, страх ме, мами! Мамо! Имам базука. Мамо, страх ме! Мамо! Идва и... Теко ме уби! Теко трено на 7! Абе! Как Ти ми каза истинското име. Това не ти е истинското име на Смот. Да викам че да спокойно. Добре, стига се стига. Активно някъде. Аз се казвам Байгани от петия етаж. Не ти се казваш Александър. Не, бе, аз съм Майкъл. Ай, ще искате ми име на Александър. Ебате, аз казах това. Александър Манолов съм. Гаси фамилията Манолов. Лъча! Вижда ли още навън? Thank you. Един убит. От мен. Ама той сега пак ще се живи. Та хора, пишете в коментарите на коя игра искате да играя. И така. What? Извинявайте, наистина извинявайте, че много често не снимам. Просто ми омръзва, нали знаете как е. О, имам снайпер, който стреля бързо. Ето виж. Кико близко. Кико 2007, някакъв си там. Той Майнкрафтър БГ се казва Елман. Не, аз се казвам... 3. Аз се казвам Кико 2007 от сегата, ама съм пиарец. Да знаете. Просто така се казва един приятел. Реших така да се казвам, нали? Да. Аз не знаех, че наистина си сменил името на Кико 2007. Ние с един приятел се сменихме на Чувам някой да идва. И аз има някой наблизко. Учо! Добре. Нека да видим истината. Има някой горе. Чува се много горе. Чувам. О, някакъв още един се е пуснал. Супер. Колкото повече... Супер казах. Колкото повече хора, толкова по-интересно. Айде, елами, айде. Айде, елами, айде. Всички хора тук са страхливци. Гледай по къщите, може. Ето го. Скъди се зад. Ето го. Качва се. Дали, няма да светим. Не. Дали. Не. Какъв заги, бе? Да, бе, аз какъв заги. Мале, откъде ти дойде това на заги? Аз съм Русмак. Качи се горе, уби ли го? Ето го! Уби го! Браво! Какво ми шутка извеше? Да ти бомба. Стреляй! Скри се! Стреляй!
прозорец, можеш ли, че? Не. Директно давай! Директно И има моя много хора. приятел Борис, тук не знам как се играе тая игра. Но ми свърши. Така, да се скрием тук. Не, чакай, Да си като направим някаква женка, живот. давай. Що? Давай. Да направим животчета. Yes. Животче. Хайде. Имам само имам право. Браво, стреляй! О, убиха ме. Нищо. Давай сега. Ако имаш снайпера, ще е по-добре. Не, снайпера ми го взеха. Някакъв си Зарик 05 е над мене. Много странно тези. Той съм аз и се казвам Зари 05 в играта. Затова на Кико му, на Кико в играта, нали, той е Алекс, му дойде на ум Зари, защото аз съм Зари в играта. Да. Иначе истинското ми име е Владимир. Владо. Да. Владо ме наричат приятелите. И също така Влади. Добре. Yes, бате, с най-хубавата пушка съм. Тя е много яка. Казвам ти, че гледай как ги помпи. Верно. Да, е много яка. Само как ги Давай, помпи. гледай се отляво и отдясно. Да не ето го, стреляй, браво. Има Ама аз не го убих, някакъв друг. Как му Той уби? откъде беше? Аз не го видях. Той беше руснак, като мен. Абе, руснак Бориса говоря в играта. Иначе съм си българин. Как ги помпи тая пушка. Добре, хора, мисля това да е за клипа. Ако искате още, просто напишете в коментарите, напишете на какво искате да играя. И чао!